Какво става, хора? Аз съм Red Hicks и започваме с 14-ти епизод на Clash of Clans. Така, от доста време не съм снимал на нея и започваме пак. Така. Ето, това е нашата база. Виждате, имаме 3 билдера. Обираме си елексира и другите неща. Намаляме малко звука. Така. Това, което не съм ви показал от доста време е така. Оръдията, каноните, арчерите, мортъра, Hard Defense и Wizard Aura. Всичко това ми е на макс. 6 левел, нали, каноните и арчерките, мортъра 3 левел и това сега и Hard Defense правим на 3 левел, така. Искаме армия, искаме гиганти, така. Това е моята армия. И тук пуснах и това да се апдейтва. Иначе ето. 3 левел барберани, арчери, 2 левел Giant, Bomber, Wizard, балон и сега правим на 3 левел и гоблините. Така. Тук имам и вече изпел светкавицата. Макснах голдовете, сега трябва да максна и елексир сторейджовете. Това ще стане след 50 минути. Това е утре. И това други ден. Така. И без това няма какво да направим. Затова, че ще направим една битка. Да не ни е скучно. Така. Ще атакуваме някой малко по-силен. Само да видим по колко ресурс дават. Няма да го атакувам. То също... Вау! Що за ръчно трябва да си, за да направиш такава база? Добре, слагаме малък че да провериме. Няма. Какво ще правим така? А тук слагаме балоните. Да му пробиват от другата страна базата, за да няма как да се дефенсва. Джантите ми пробиват, докато балоните направо избиват неговите канони. И сега дано да убият и Wizard Tower, защото той вкарва супер много демидж. Трябва само да ударят по още веднъж и сега ще убият. Вау, на един удар е. Остана ми само един Giant. Дами и господа, какво ще направи той? Няма. Този няма да го вземе на макс. Армията ми е супер глупава. Не знам защо съм я направил. Но поне ще остава арчерките, за да взема една звезда и малко ресурс. Само те трябва да си бият тук. Поне да беше останал Wizard. Уау, все едно едната арчерка взима повече демидж от другата. Добре, защо стреля по стената? Да, нямам балони. Така, чупим и това. Вземем още малко ресурс. Когато си беден и нямаш ресурс на Clash of Clans. Trollface. А, 10 арчери. Вау. Вместо да бие по тази по-близката, бие по втората.
Обираме си стабилно ресурс. Така, взехме го с една звездичка. Сега ще направим по-добра армия. Правиме 15 такива, 2 такива, 5 магиосника и 10 стрелци. Това е. Тук да ви покажа. Победихме в Лара. Направих две атаки, които ми показваха, и двете ги взех. Тоест бих 9-ят и 8-ят. Само да ви покажа битките. 8-ят беше някакъв супер труден. Гледайте защо. Пускам тук и му излиза много силна армия клана. Спомнях още едно и само като ги видях, направо ми стана лошо. Чудех се дали да убия магиосника или валкирата. Но и двете станаха живи. Тук, вижте, една валкирия ми уби половината джайанта, но от клана имах много силни джайанти също и те ми направиха половината игра. Гледайте само. Аз затова искам най-често джайанти. И биеме Facebook 2016 към машинки. Това е техният клан. Добре, че мортера тук се изстреля, за да може да го щупим. И сега тук вече всичко е наше. И това беше отличната битка, която направих. Ето да я забързаме малко. И така. Това беше едната битка. Сега ще ви покажа другата. Той беше малко по-така, но вижте. Тук пак вади айден клана, убивам ги. Правя тук 500 такива спамня като плодя. И ги взимам с целите. Да, и тук само в краищата имаше по едно. Но все пак го взех. Така. Машинки, надявам се, че ви е харесал клипа. Ако е така, лайк, ако не е така, дизлайк. И ако искате да продължа с поредицата, нали, разбира се, напишете долу в коментарите. И бай-бай!